Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили. Ник Дашев пита по какъв начин се разпределят боксовете в питлейна във Формула 1. Дали това е някакъв тото принцип, има ли някаква система за разпределение на позициите. Не съм сигурен дали не сме отговорили на подобен въпрос, но все пак ще кажа, че принципът е следния. Отбора световен шампион, най-силният екип в шампионата, има право да избере първи своя бокс. И оттам насетне се подреждат останалите спрямо мястото, което са избрали световните шампиони. Значи, ако примерно след влизането в пита Мерцедес изберат първия бокс, след тях се нареждат всички в подредбата си, която са имали в шампионата миналата година. Ако Мерцедес изберат последния бокс, оттам насетне се подреждат всички. Това вече зависи от характера на пистата, дължината на пита, скоростта в пита, настилката в пита, за да може, примерно, гумите да се загреят или да се запазят максимално горещи след излизането от бокса, от отделата, с които са подгрети и веднага да влезат в следващата обиколка. И това е едно, бих казал, най-малко предимство на отбора световен шампион. Знаете, тази година, че бяха променени, т.е. не тази година, в последно време бяха променени и самите позиции, не са успоредни и малко подъгъл. Имаше подобен въпрос преди известно време, за да бъде по-безопасно самото сменяне на гумите, но това е общо взето процедурата. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.